се озовахте на моята покана, да дневния ред в града, какво се случва. Първата тема, която бих искал да коментираме, за да бъде ясно. Вчера бях информиран в късните следобедни часове, че имаме казус, свързан с бъдещия управител на нашата общинска болница. Доктор Крум Богданов Борев, когато аз предложих на сесията да бъде избран за нов медицински директор, се оказва, че е в невъзможност да стъпи в длъжност, тъй като самият той е отказал да бъде задействана процедурата по неговото вписване, защото се намира в ситуация на конфликт интереси. Пред него е бил поставен избора да избира или медицински директор на общинската болница, или управител на медицински център Скъпи. Очевидно той е избрал за себе си медицински център и от тук нататък пътищата са не два, а един. Днес ще проведа разговор с председател на общинския съвет, от когото между прочим научих за тази ситуация, за да може да бъдем още в понеделник на заседание на извънредна сесия на общинския съвет, тъй като няма как да оставим в това състояние управлението на болница, защото там предстои да бъдат плащани работни заплати на персонала, предстои да се взаимодейства с здравната каса, говоря чисто оперативно, да се подписва и предстои от управленска гледна точка да се стабилизира ситуацията. Правя всичко това със ясното съзнание, че не бива се създава в самия лекия си колектив дискомфорт по отношение на това. Ние сега имаме ли управител, това са все въпроси отворени, или нямаме управител и какво правим, а лекарите трябва да бъдат съсредоточени, за да спасяват човешкия живот. Признавам си пред вас, ситуацията ме изненада, но съм подготвен и мога да предложа дори и име, което обаче съм провел предварителен разговор с него. И понеже избора е на общинските съветници, ще бъде съгласувано и с тях, и едва тогава ще имаме персонално името за бъдещ нов управител на общинската болница, който ще препоръчам да бъде по същата процедура до провеждане на конкурс, да бъде спазен закона и да се ползва всички правомощия и задължения като управител. Ще кажа само, че името е Дупница, пак няма да бъде от София, но си запазвам правото да имам свой представител, както е по закон, в управлението на болницата. Ако има някакви уточняващи въпроси, съм готов да ги кажа. Имате ли яснота около финансовото състояние на лечебното заведение? Казаше се, че е на печалба, но има някои съмнения дали, как да кажа, чисто структурно е добре са нещата там. Оставете ме да реализирам и т.е. да изпълня решението на Общинския съвет по отношение на одит. Нали, там беше гласувано. Да. Едва когато този одит, специалистите влязат там и кажат: ние проверихме това, изготвили сме доклад, който е до вас, прочетете го и тогава да го коментираме. Сега не мога да кажа. От лечебното заведение ли е? Другият управител. Нека да не играем. Доктор Гюзелев, али? Да, толкова изгледано. Това не е сериозно сега, не дейте. Добре. Други въпроси. Имате ли някакви индикации за това, че може би нещо друго е повлияло на доктор Бонев, освен това, че има участие в някакъв натиск от някои среди? Не мога да говоря от него име. Аз за себе си нямам такива усещания. А как разбирате факта, че той не би се обади, въпреки че беше ваше предложение? Дори вие го повестихте ден преди сесията, преди да бъде гласуван неговия избор. Вижте, когато човек не е тук, няма как да говоря зад гърба му. Не е добре. Ще бъде изтълкувано, едва ли не. Вижте го сега, той се саморазправя. Нямам такова намерение. Обобщавам, че ситуацията с избора на доктор Бонев за медицински управител е затворена. Тук нататък на ход е Общинския съвет, за да бъде спазен закона, извънредна сесия. Доколкото имам информация, има подписка, която е инициирана от общински съветници, ще бъде внесена в деловодството. Закона повелява
да бъде свикана сесия извънредна до 7 дни от входирането на заявлението. Инициативата на общинските съветници. Това означава до. Нали, от 1 до 7 дни. Може да бъде на първия ден, може да бъде на 7. Предстои ни обаче на 15 да гледаме проекта за бюджет. А защо е 15? Защото тогава е последната дата, в която ние можем да приемем нашия бюджет. И когато говорят някои, че настоящия кмет в мое лице, виждате ли, идвал еди кога си на работа сутрин, правил еди какво си, не знае къде се намира, вика на този или онзи, нека се замислят какво лично на мен ми коства това. Аз не искам някой да ми се чувства, но да знае, че стоя здраво на позиция и мога да отговарям публично, както го правя пред вас. Други въпроси. Ако искате да затворим темата, да минем към следващото. Да. Добре. Благодаря.